полярните крале закъсняват. Не ти пичува за манта. Сигурно го е страх да се състезава с мен след последната изданка. Хей, защо си с униформата на полярните крале? Не си от отбора. Представям ви, Павел, новия пилот на полярните крале. Академия Поларис го изпрати за това състезание. Отборът има нужда от истински пилот. Ще заместя Манта. Манта няма да пилотира вече? Аз съм най-добрият пилот. Няма да се справиш по-добре. Така ли? Ще видим, древосък. Вече всички се запознаха. Не ме е страх от този пилот. Мен малко ме притеснява. Я вижте, Манта. До сега никога не се е държал така. Манта сигурно е бесен, че е на резервната скамейка. Не мога да повярвам. Няма страшно! Вижте полярния рак! Тотемът на гърба на Павел. Това значи, че е свестен. Това не е тотеменки, а емблемата на Утанг клан. Кой клан? Докерни ровачи от Поларис. Те са най-безмилостният клан. Пред нищо не се спират, за да постигнат целта. Да, всъщност полярния рак е сравнително агресивно животно. Заради тях докерните ровачи имат лоша репутация. Внимавай, Курто, дори на тренировка. Състезанието скоро ще започне. Готови ли сте за препятствията по блатното трасе? Кравошатните лъвски линии и палавите маймумрани. Скоро ще разберем, скъпи Уайът. Да започнем тренировката. Маймумраните! Ще видите колко са подли! Какво искаш да кажеш? Видя ли колко са точни? Така е! Целят се в нас!